И здравейте хора, ние сме Party Games BG. И става? сега в момента играем една много яка игра. Той е Боргибот, тича като свинчо. Не, човек, аз просто докато дойде и тя почне играта, човек. Докато я почна, даже не успях да почна като хората, ама карай де. Спечелих! Второ място! Стига бе! Аз съм на трето. Значи аз съм на четвърто. Аз по принцип на това винаги съм на първо, да. А не, аз съм второ. А тук как се играе? Тук това е нещо като хот потейто. Само че е с много TNT-та. О, трябва да го предам? Дадох го. И също няма и не си бърз. Да. Ма е готино. Time until next Потейтото. explosion. Бърз ли е хот потейтото? Да. Чай, че съм TNT. Аре бе, дадох и го нататък. Дадох и го. Сме само на мен да ми го дадеш. Цъкам. Добре, аз ще гръмна. Аз не. А, да, намираме се в Party Games BG. Намираме се в Party Games. Опа. И аз викам, какво нередно казах? Чичи, умирам. Можеш. Как бе? Как бе, аз го хитах? И на мен така. Много бърве, герак. Какъв е? Иначе, трето място е добре, нали? О, трето ли си брал? Второ даже, а не трето. Трето. Даже двама сте на трето. А, О, това е супер яко. Май гадно. За теб не, ама за мен да. Ще знаеш аз, че съм джъмпър. Тук нали беше с питка? Не, тук просто трябва да джъмпиш. Фейлнах. Споко то те връща, ама... Гадно е. Фейлнах толкова надалече. Но по някаква странна причина, защо така фейлвам на това? Аз фейлнах супер надалече, ще видиш на клипа. Шавида! Аз го минавам баш на... О, мага! Гадно е, че те пуска в началото, защото толкова надалече, като си... Аз бях в края. Напред последното фейлнах. Аз не знам къде е края, така че може и аз да съм... Гадничко е това. Пети съм. Аз кой съм? О, мага, аз съм за тебе бях. То ти пише You came in петиха play. Шести бях. Това е много яко. Mix up. Знам. Как? Тук ти бял. Направо. Успях. Но то сега в началото е много Много е бавно. лесно, да. Бе, там в лайва! Видя ли я? Видях я? Е, там в лайва. Ето това. Лайерка! Пърпъл. Мога да останеш. Няма как да бием. Абе, та. Лайер. О, мага. Сега ще отписах и ще фейлна. Не фейлна. Аре, бе! Фейлна. Да. Аз писах в лайер и фейлнах. Аз написах репорт. Аз докато... Тая... Няма как да биеш. 100%. Двама са флайерите. Да. Ама аз бях върху блока. Да, бе, видя. Трето място, браво. Флайерите как остана? Хорс рейс. Това е готино, ама... Аз не съм добър на този мапа на един друг. И даже преди като снимах, ти си знаеш с кой канал и така нататък, бях такова... Беше по-малък. Да, първи такова на... Първи завърших в клип. Тая арена е по-гадна, защото падаш от Уорлда. Нали, за сега не съм паднал, но можеш да падаш. Натискай контрол, като си в кон, пак работи. Аз съм зад флайер. Аз съм зад теб. Трябва много да внимаваш. Защото сега в момента имаш шанс да си първи. Освен ако флайерката, нали. Да. Виждам финиша. Аре. Ние сме. The best. Браво, беше си първи! Това май трябва да е Първи! Аз съм втори. Точно зад теб бях. Можех да те бия. Това го мраза. Аз го харесвам горе-долу. Защото съм добър. Да, ма като отдалиш минус 100 точки. Минус 50 ли не беше? Аре, 50 май беше. Чакам кокошки. Аз убивам кравите повече. Много бърза крава, бе. Ти като я удариш и тя почва да изтерясва като бахти. Да не почвам сега. Да псувам като Карл Цар. Убих кравичка.
Така. Много добре, много Как е добре. написано минус? 3 кокошки. Стерясвайте, краво! О, кравичка. Кравичка. Крави с минусови точки. Не, няма, споко. Много съм зле. И аз. Ма, какво да правя? Омага, ще да убия минусова. Много си зле, бе, ти си на трето място. Ей! А защо? Какво е това две в края ти на името? И аз не знам. А тук какво се прави? Аз спечелих 2 коина със сигурност. А тук какво се прави? Какво е това? О, Лалина, чампале. Да. За теб съм. Ама не, тук се умира. Тук Как се се умира? умира, да знаеш. Се умираме. Махай се от мене, защото аз имам кемпърско място. Махай се. Махай се, А де. тук колкото пъти умреш ли? Да, това е кемпърско място. Нимай! Тай, убива! А тук като умреш? Да бе, това не е One in the Chamber. Точно. И получаваш стрели на известно време. Аз по принцип кемпя тук. Защото иначе умирам. Това не го знаех. Не трябваше да ти кажа, ама. А не, стреличка, бързо. И аз викам, що няма меч. А какво ще стане като оцелиш някой? А какво ще стане ако с лъка ти не оцелиш? Дава ти стрела след известно време. Ма много бавно дава стрели. Спектатор плеер. мута много ме дразни. Да бе, и мене. Защото не можеш да отидеш по-надолу, нещо такова. Ма това е направено, нали знаеш що? Що? Да не пречиш на това да застрелите. Сеща се. You eliminated? О, магъв! Какво бе? Умрях. Четвърти. Що така? Иначе елиминейтнах някакъв. Бенджамин С. Моем четвърто място. А не, Бенаджмин. Добре, да. Бива. Не си виждам скина. Какво си прави? Да, и аз. Това ма е... Не знам. Ама това го виждам. И аз твоя го виждам. Може така. Бах ти досадното. Кое бе? Като кош. Окей, you came in четвърта хък. Девето място. И сега сме... О, това също е яко. Тук Значи, тук взимаш снежни топки, мисля, че, и убиваш с тях. Една снежна топка те убива, така че внимай. Не ме цели, моля те. С опасата ги взимаш. Не ме цели. Убиха ме. Бати тъпата игра. Умрях първи. Не, просто е много такава... О, убих някаква. Садърска. Да, бе. А за какво е парти шопа? Не знам. Хорс армори, чарактари. Да, аз не си купувам такива глупости. Аз се крия сега. Players left 6. На тая игра ме бива. Много е тъпа. Бати му нубарската игра. То как не го убих там, бе? Не е нобарска, ма е готина. Ама ти като щупиш блокче, то не се то не се махка. О, Players left 2. Ти си един от тия. Да. Чак сега. Той е... Не е Виждам го. Да. Може и да завърши. Ще убие, това е хака. Не ми пречи. Чухте ли котката ни? О! First place били крил, yes, бе. Аз съм 14. Това ти показва, това 16 показва колко коинса съм спечелил. Това е ли ход потато вече? Това не е ход потато ми, едно такова дете гони. И хубаво да ти... Седих се с Сони. И тук сме, пропуснахме една-две игри, защото трябваше да говоря с един човек. Приятеля на Боргибот. Аз си махнах телефона. Махнал го, ама пак продължава това. Така. Спря. Това сплив ли бе? Да бе. Отново? Да. Пускат ги така. Аз съм с енчантната даймонда лопата, ти така ли си? Да бе, на енчант 100. Енчант Unbreaking колко? 100 Unbreaking и 100 Efficiency. В този Efficiency 5 ти е достатъчно и чупиш пак така, ама. Не. Там като задържаш не е така. Пълен съм с снежни топки. Добре. Пак ми звънят. И ще се върнем след малко. Ясно е. И тук сме. Заради теб. Да, сега заради мен ще обвиняваш. И аз умрях там някъде 6. Абе, котко мазна, не ми яш шоколада. Ще намерят да ми звънят, се изключат телефона, ако пак ми звънят. Ръката ми. Стига бе, човек, фейлваш клипа.
О, ето мап много го харесвам. Готов съм. Също коня ми няма толкова много кръв. Някой се бъгват. Аз на F5 играя, ти? Не. Играя си така, както се играе. Чули се котката? Да, яко се чу. Ама яко. Кей. Да се чува там. Да се чуе нашата котка. Да се знае, че имаме котка. Която вече се научи да отваря врати, за пръв път отвори вратата. Не мога. О, много ме боли ръката. О, как му хапа. Тя ще ми яде линдер шоколада. Това няма Той стане. си е за мене, бе. Аз ти го изядох. Някакъв пообърка посоката и обърна. Ладно ми. О, аз съм много зле. Тук май има 2 обиколки, ама не съм сигурен. Нужно ли е да спидвам? Тук не можеш да скачаш. Можеш? Ако може, тия Другите блокчета... имат армор на коня, аз нямам. Аз нямам. И аз нямам. То никой няма. Не, тук има... Опа, фейлнах край. Нямам шанс да бия. Аз не. Ти имаш шанс. Още един бъгна. Без да искам яко фейлнах. Второ място. Пето. What the fuck? 9. Супер. Това ми е любимо. И на мене. Избрах си подходящо място. Някой веднага се взривиха. Да, бе, чух. What the? Какво стана, бе? Когато някой за тебе стане това, той гръмва. Когато някой гръмне зад тебе и ти гръмваш, така? Да, или до тебе. Това го мраза. Аз го харесвам. Макар че е троларско, че не можеш да джъмпиш. Аз не мога да спринтвам. Аз мога. Не, ама ти имаш спид обаче. Да. Какво ми лагва, бе? Лакнах, то ме връща. И на мене. Трябва да шифтваш. Не умирам, де. Трябва да шифтваш. Да, много троларско е. Как те върна? Да шифна, нали? Да шифна. Шифнах. Много вкусен шоколад имам. Стига, бе! За мене. Сори, да си го взел. Трябвало да шифна, бах ти как ме изтроли. То как се прецака, може да мина от тук. Layers left stream. Ще остава едно парченце, може би. От теб да ми не викаш. Да. Играта свърши. Как е свършила, бе? 20 от 20. Тя май ще почне отново или ще трябва да паузираме и да се оправяме. Не знам. Други има много повече терен. Той ще бие май. Освен ако не е некадърен. Да, той ще бие. 100%. Има много повече терен. Да, много. Оня няма шанс. Край. Това беше. Ако са с как в лайва ти си летат. Стига си рупъл. Окей, се върнем, когато почнем нова игра. И тук играем кокошки удари. Ама тук сакът има повече хора и е много по-трудно да биеш, нали знаеш? Много трудно ще бием. Поне една точка направих. Една игра нямаше в миналата игра. Едно, дето трябва да копаш и да търсиш диаманти, макар е. Ние тази игра почнахме Ти си мляскал в клипа, бе! Ние тази игра почнахме от 17-то ниво. Да, май. Затова. Не беше 17. Сега е 17-то. Да. Нищо, ще изиграем 3 игри. Няма ли игри, когато почват от първо ниво? Не можем да ги фанем. Айта, 7. 21. Има много хора в тая. Това е много яко, между другото. Това е нещо като TNT Run. Когато вълната е бяла, е безопасно. Да, знам. И пада вълна. Да, също като в Mineplex. Да. Да, бе. Има бяла, жълта, оранжева и червена. Това е лесно, не е като в Mineplex. И трябва да се пазиш от оранжевата и от червената. Бялата и жълтата са безопасни. Защото мога да ти падне и жълта ли?
И оранжева мога да падне. Не, просто става червена и червената... Веднага На понякога. мен ми свършва хънгъра, това не е честничко. На мен не, седи ми на едно място. Мен ми седи на минус 2,5, да не би да не пада. Да бе, на мен толкова. Щях да фейлна... Как щях да фейлна... Преди не ти ли беше така? Нещо такова. О, мага, как ме върна? Фейлна ли? О, има някакъв друг дядо Мараска. И мен ме върна. Видя се на клипа. Ще видиш. Много И този пич го върна. Видях как го върна. Той заради това фейлват. Или е 16-то слайна. място. 9-то. Сега играем с много повече хора, между другото. Ето го. Това за което ти говоря. О, да, това го знам. Аз го мразя. Много. Трябва да търсиш диаманти, да ги копаш всеки един. Емералдите са 3 точки. Да знаеш. Чупих един. О, емералд. О, диамант. Диамант. О, диамант. Кирката не мога да чупи. Може. Само рудите. Да бе. О, емералче. Мой са. Колко диаманта имаш? 2. 6 и едно емералче. Аз имам 2 емералда и 3 диаманта. Аз те виждам в класацията по-напред. Това е тъпо, само задържам едно копче. Бе, не ме кефи играта, ама. Мене въобще не ме кефи. И мене. Само един път съм печелил на нея. 10-то. 7. Как така, като в класацията ми пише, че аз съм на 10-то, а ти на 9-то? Ох, този звук е ужасен. Ама няма сега да го спирам, защото почва играта. Не, много хора сме. Да. Ние преди малко играхме с супер малко хора. Което мисля, че май е по-добре, макар и. Да. Макар че на 10 чонка не ми лаги. И мен не ми лаги, ама се гъчкат. Ужасно е, малко понякога на виделица ми излизат. Ладно е. Сега трябва да внимавам пак да не фейлна там. Ма ти що фейлда? Тук ли е? Не. Да. Не беше тук. Не. Фейлнах на това, дете трябва да го прескочиш, иначе падаш в някаква страничка. Аз не го прескачам, просто задържаш контрол. Да, ма Optifine много ми пречи. Ето го над мене е. Да, бе. Някакъв се качи върху тия. Пати. Много. Лети той. Не лети. Блока му е. Го е, това е. Тук трябва много да внимавам. Да, го е. О, минал го. И аз го минах. Просто задържаш контрол. Не, аз си го минах с джъмп. 9. 13. Аре, свърши играта и ще се върне следващата игра. Това го харесва. От първо ниво? Да, супер. Чувахте как ми скъса стола. Омага, лагна ми. Нали знаеш онова напред-назад дете връща? Мен така, в началото на първото блокче само става. Има флайер. Нямаме шанс. То не им ли? Как им е забавна играта като флайват? В смисъл, какво му е забавното като флайваш? Спрат на профеш. You came in трето място. Да, бе. Да. Да, виж. Да. На по-гадна арена за мен. Ужасно, много хора, бе. Другата ми е по-хубава на мен. Тая не ми харесва. Мене чуем кое докато ми заредат, ама звука много ме дразни. Не, просто тук можеш да паднеш и те връща от начало, май. Не помня. Не, има чекпоинт. Да, ма там е по-хубаво. Повече ми хареса на мен. Не ме кефи, някакси ми е троларско. Ма ми е изтъпнал какъв момент. Зад мен си. Виждам те. Както в миналата игра, ако стане. Фейлнах. Пак фейлнах, ужасно. Аз да се почеш и щях да фейлна. Щях, ама не фейлнах. Виждам финиша, но няма да съм в някакво особено място, но... Да, бе, да, знаеш на кое си? Щях да фейлна накрая и фейлнах, ама то точно тогава свърши. 20-то място! 9-то място. Бях преди тебе. Тая игра, де ти я мразиш. Ма тук сме много хора. Много. Борго, след теб съм. Само да не ме оцелиш. Моля те му. Да не ме изтролиш. Веднага да ги изтроля тея. Айде, веднага убих двама. Не! Не тебе! Добре.
Внимавай, Борго. Аз па. Почнах да ти викам, Борго. Внимавай, по това. Мале, той ме гони. Някакъв ме гони. Как ме убиха, бе? Мята снежни топки от въздуха. Хакове. Хакове от всякъде, бе. Убих един и още един. Те не се спряха с те с хакове. И ме убиха накрая. Не се спряха с те с хакове. Ще ме видиш какво съм про на клипа. Ма брат, те не се спряха с те с хакове. Еми, А като има повече всичките с хакове. пълно е, да. Vote for 100 coins. После ще лотна. Аз не. Аз да, 100 coins. Си 100 coins. Колко Party коинс shop. имаш? Чаракта. Черта коинс напиши. Coins. 126. Бива. Аз имам 98. 8 място. 13. Ей, пътет много ти се пада 13. О, в това го мразя. Не ми харесва, не ми допада. Какво беше това? А, да. Нещо като код потейто. Бесетих се. О, не съм ти А, в началото. веднага бях TNT-то. Аз миналата игра бях така. О, дадоха ми го. Дадох Аз го. си бягах. Дадох го. Сега ако в края ми го дадат. Yes. Добре. Time until explosion. Окей. Някакъв ме Омага, гони. си минам през TNT-та, те не могат ме ударят. Да бе, и аз е така много троларско. О, не. Time until explosion. Дадох я. Ма защо не мога да го дам? Ма как аз го хитнах повече от 30 пъти? Стига. Ма той беше за точно зад мене, това не е честно, бе, бро. Добре, стига. Ти тъпата игра. Сега ако ми даде пак да съм... Пак ти го тъпата. Абе, дадох го бе. Не можеш да го дадеш, край. Да, аз съм до него. Да, не можеш. What the fuck? Не можеш. Оказва се, че е с другото копче, не с удрянето. Така ли? Мгм. Как разбра? Защото и аз хитвах един път само с другото копче, натиснах и го върнах. Ама аз не е така, но мен ми го дадоха и аз само с това копче го дадох. Не знам, аз тук ми двете вече. Final round. Ами аз съм на четвърто. Супер. Къде пише Final Round? Но отгоре пишеше. О, супер. Добре. GG. Само да не ми звъннат пак. Беше троларско, да. Сега както има повече хора, Ужасно е. аз почвам веднага да чупя по много, защото повече топки по-добре. Как звучи? Аз направо остров си направих, дай да се махна. Не е умно. Да бе, знам. Те с острова губят винаги. Защото има снежни топки. Аз ги целя с снежни топки, хъбя си ги... О, убих един снежни топки. Аз не. Не ги хъба. Абе, ей! Не те видях, че си ти. Но после се осъзнах, иначе щях да продължа докато мреш. Аз си ги задържам направо. Аз ги паза. Аз не. Целият инвентор ми е пълен. О, мъгъл, щях да фейлна сам. Аз понякога се тролвам. И аз доста често. И мен целият инвентор ми е пълен, но... О, мъгъл, някакъв зад мене. Ох, как ми засече, изведнъж ме супер. Аз си жъмпвам. То по принцип тактиката тук е да бягаш. Ма не всички я правят. Аз си бягам по принцип. Ще да е яко, примерно с снежи и топките, като ги цъкаш на бедрока да и става блокче или нещо подобно. В смисъл? Мисля, да е по-интересно. Като цъкаш Ама снежни топки. това е много опното, ще е много лесно, можеше да се спасяваш. Можеш и да бъгваш. 8 плеера играем от поне 3 минути. Мале, какъв лонг джъмп направих. И аз така. И убих някакъв. А някои много бързо изстрелват снежни топки, трябва да внимаваш. Да бе, знам. Много е гадно. Имаш в един сървър снежни топки на Efficiency и много бързо ги мяташ. Не знам. Това е плагин, нали знаеш? Да, да. Мале, аз сам ще да се тролна няколко пъти. Ти и мене ме тролваш 3 пъти вече. Но как бе, да? First place. О, мъгъл. И двамата сме на first place. 5 сме на first place, май. Това не съм добър. На това. Аз това го ненавиждам. А първо си бях махнал всички детайли и въобще не виждах она воня. Да бе, верно ли не виждаш? Воня пак той. Какво е това? Прадня ли е? Какво е? Това е лесно. Първото е най-лесно. Много ясно.
Не, първото е най-трудно. Нататък става лесно. Аз се бях качил отгоре. О, мага! Аз успях. Аз не. Сега ще фейлнеш. О, мага! Да, знаех. Как фейлнах? То първо Това е нямаше... много коварно, виж, че останаха от 22 плеера, вече са 2. Аз кое място? Аре, той умря, край. Аз на кое място бях? Той оцеля. 19-то. 19-то място. Съм аз. Четвърто място съм аз. О, това го обичам. Да, ма са не бъгва. Дано да не бъгва. Защото може да почне изведнъж. Окей. Трябва да си направиш едно огромно кръгче. Не ми бъгва. Да, ама ако някой ми падне в него... Айде, тролнаха ме. Не съм И тролнали. мен ме тролнаха. Умря ли?